Това е видео едно от нашата поредица, която в случая ще бъде енергоразход и поддържащи калории. Като за начало, първи слайд въведение, как тялото изразходва енергия и как да изчислим нашата поддръжка, нашите поддържащи калории. Като за начало трябва да знаем какво е това общия дневен енергоразход и също така ще разберем за компоненти като BMR, NEAT, EAT, TEF, какво всъщност те значат, за да може да го използвате и също така да научите някой друг термин, който ще ви бъде полезен за напред. И последно, практически формули, как да изчислим нашият енергоразход за деня, общия дневен енергоразход, ТДЕЕ. Total Daily Energy Expenditure. Така, компонентите му. Като начало BMR, Base Metabolic Rate или базов метаболизъм в покой. NEAT, Non-Exercise Activity Thermogenesis, както името казва, или на български ежедневно движение без никакви тренировки. Просто ежедневно колко енергия ти изразходва тялото. EAT, не е хранене. Exercise Activity Thermogenesis или каква физическа активност ние имаме през деня. TEF, Thermic Effect of Food, енергията, която се изразходва за да храносмелим и усвоим храната. Слайд 3. BMR, Basal Metabolic Rate. Базовия метаболизъм, като той реално е най-големия разход на енергия, понеже той всъщност значи това, обозначава това, калориите, които тялото изразходва, дори когато може целият ден да седиш и да лежиш и да не правиш абсолютно нищо. И поддържа това, например, са функции като поддръжка на основните жизнени функции, дишане, работа на сърцето, мозъчна функция, поддържане на телесната температура, функциониране на вътрешните органи, като цяло нашето съществуване. NEAT, Non-Exercise Activity Thermogenesis. Това е цялата ни ежедневна физическа активност, например хранене, например ходене, качването по стълби, стоене прав или просто на работа в офиса, домакинската ни работа, несъзнателното въртене и жестове на тялото, например като това мятане с ръце. И най-важното NEAT варира драстично между отделните хора, понеже всички от нас извършваме различни активности през деня, имаме различно натоварено ежедневие. EAT и TEF, те вървят ръка за ръка, така да го кажем. Тренировките и термичният ефект на храната. Така, и те колко ние изразходваме благодарение на фитнеса, бягането, колоезденето или каквито и да са, така да кажем, тренировъчни процеси, които ние извършваме. И TEF е енергията, която ние изразходваме, за да смелим храната, като в презентацията може да видите протеинът около 20 до 30% от, така да кажем, от енергията, която ние получаваме от него, действително от калориите, се използват за неговото усвояване. Въглехидратите между 8,5 и мазнините между 0 и 3%. Така, слайд 6. Тук идва формулата за изчисляване на BMR или де-факто нашият разход за деня. Ако трябва да вземете лист химикал, спрете видеото, записвайте, въпреки че най-вероятно в линкът в описанието в момент ще добавя PDF, в който има всичките слайдове или всичките презентации на готово, или просто ще кача презентациите, така че просто ще може да ги отворите и да видите, но вие преценете дали да спрете видеото, дали да запишете или просто да отворите файловете, които ще кача в описанието. Така. Формулата, параметрите, които ще ни трябват. Тегло в килограми, ръст в сантиметри и възраст в години. Като, например, ще вземем мъж. Така, неговото тегло умножаваме по 10, събираме с ръста по 6,25, от това изваждаме възрастта по 5 години и прибавяме 5. Така. Или, ако не ви се занимава с всички тези сметки, които следват от тук нататък във видеото, просто използвайте онлайн калкулатор. Буквално пишете онлайн calories calculator и ще ви излязат 1 милион сайтове. Но, в случай, че искате да разберете как става, не вярвате на тия калкулатори, искате сами да си го сметнете, продължете да гледате. Така, слайд 7 е умножаването ни по Activity Factor. Това колко ние сме активни през нашето ежедневие.
Като виждате, заседнал начин на живот, леко активен, умерено активен, много активен или изключително активен, като ви съветвам, когато го пресмятате, вече да сте набелязали колко пъти в седмицата ще тренирате. Да кажем, ако в момента имате заседнал начин на живот, не тренирате изобщо, но си пресмятате така нещата, за да използвате макросите, които ще получим, ще ги използвате в ситуация, в която ще тренирате, да кажем, 4 пъти в седмицата. В такъв случай вземете коефициентът на умерено активен човек, който в случаят е 1,55. Така, и сега да ви покажа един практичен слайд, как действително, да ви дам пример, как се смята. Пример, мъж, 80 кг, 1,80, 22 годишен, умерено активен. Първо изчисляваме по тази формула, която преди малко ви казах. Килограмите по 10 растат по 6,25 и изваждаме годините по 5 плюс 5. Така, по този начин получаваме BMR, Base Metabolic Rate. Това, което в случая тялото на този човек ще изразходва, ако цял ден лежи и не прави нищо. Именно 1820 калории. От тук какво правим? Тук идва ролята на коефициентът на активност, който показахме в табличката по-рано. Умножаваме нашите калории от BMR по 1,55 в случая активността на даденият мъж. И така получаваме ориентировъчните ни поддържащи калории да са 2820 калории. На тези калории се предполага, че човек ще седи и няма да има покачвания нагоре или надолу или някакви драстични, така да кажем, покачвания в килограмите, ако хапва тази храна и изпълнява активностите, които той е отбелязал в случая, когато е умножил по този коефициент на активност. Така, хубаво разбрахме за това как да си пресметнем калориите, какво е BMR, какво е TEF и тези изрази, които ще ни трябват напреде в видеята, напреде в поредицата. Но хубаво, калории, ама какво правим с протеините, с мазнините, с въглехидратите, как се храним, какво се очаква от нас. Така че следващото видео 2, ще обясним точно това. Какво са протеинът, какво са мазнините и какво са въглехидратите или като цяло макронутриентите.